Добре дошли в нашия видеоклип за породи кучета с най-дълъг живот. За всички, които искат да се насладят на повече време със своите четириноги приятели, ще ви представим породите, които се славят с дълголетие. Но преди да продължим, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да не пропускате нашите бъдещи видеа. Натиснете бутона за абонамент и камбанката, за да бъдете винаги информирани за новите клипове. Първата порода в нашия списък е малтийска булонка. Тези очарователни кученца, произхождащи от древната Средиземноморска област, са известни с това, че могат да достигнат средна възраст до 14 години. Следва бишон фризе, еднакво пухкави и обичливи. Тези кучета живеят до около 15 години, правейки ги идеални дългогодишни спътници. Трети в списъка са чихуахуа. Въпреки малкия си размер, те са изпълнени с голяма личност и имат среден живот от 14 до 16 години. Австралийските кетъл дог са известни със своя дълголетен представител, който държи световния рекорд за най-старо куче с възраст от 29 години и 5 месеца. Йоркширски териери, известни още като йорки, могат да живеят от 11 до 15 години. Въпреки малкия си размер, те са изключително енергични и смели. Бигалите, работещи кучета, също имат средна продължителност на живота от около 15 години, като някои достигат и до 27 години. Джак Ръсел териерите са известни с безграничната си енергия и могат да живеят средно до 16 години. Той пуделите, известни със своята интелигентност и дълголетие, имат средна продължителност на живота до 16 години. Помераните са друг пример за малка порода с голяма личност, които могат да живеят до 16 години. Дългокосмес дакел е порода, която живее средно от 12 до 16 години, но трябва да се внимава за проблеми с гърба, които могат да възникнат с възрастта. И последно, но не по важност, папийоните са интелигентни и общителни кучета с уши като пеперуда, които също могат да достигнат до 16 години. Благодарим ви, че избрахте да научите повече за тези изключителни породи кучета, които могат да ви правят компания години наред. Надяваме се информацията да ви е била полезна и да ви помогне да изберете вашето ново четириного приятелство. За още интересни и полезни видеа, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Натиснете бутона за абонамент и камбанката, за да получавате известия за всички наши нови видеа. Присъединете се към нашето общество на любителите на животни и споделете своята страст с нас.